Здравейте, хора! Ние тук сме в изостранено място. Ти мога да издиш епизод, защото най-повече, ако искаш ми се показвай. Така, тук и ние ни бяха пречели и дойдохме на какво правят. Нищо не са направили, някаква врата. Ето. Нищо не са направили на вратата. Мога са минути отстрени даже, тъй че. И кой идваш? Ту не се вижда номера. Те звикат. Снимаш ли? Да, я снимам. Гледай как гледат, бе. Да го откачам ли? Не, бе, не дей, то нищо не прави. Саша, ще ритате. Влизаме ли? Да. Ето тук, влизаме сега. Вече така ще ви снимам. Тук има един дед ми пази, няма го показвам. Да, тук са снимали много лоши работи. Дед ми трябва да ги покажам, защото работата не е добре. Тук трябва сега да внимаваме, няма никой. Гледайте какво. Маля, ще се изсипя. Тук се оглеждам и няма нищо, влизаме. И така цяло. Има някакъв талан, дето в началото има дупка, само че не знам как му се качим. Иначе ако му ще не се качим. Ето, нищо няма вице, да. Това е извън това. Ето има тухли. Имат някакви минимални дупки, ама не мога да се видят през тях. Те че да. В момента сме тук вътре. Като цяло няма нищо интересно, някаква врата. По земята няма нищо. Като гледам имат сигари. Някакви булчета има. Да, там има изкъртена врата, ето. Врата, които не трябва. Тук един от парните ми цели за това. Ето е тая дупка. Ама не знам как съм влизал горе, иначе ако муж, муж ще се кача. Тук за ток има. И като цяло има едно мъже, в което няма нищо, тъй че му там. Ничи не е страх. Просто няма нищо. Ако искате, мога да влезем. Да влизаме ли? Да. Има. Аз му малко смешен начин влизам, защото ми е високо. Чакайте сега. Обаче идва някакъв, дайте да излезем, че да не ни видят. Е, сега се връщам. Така, хора, вода. Вижте, тук само ще покажа, че Акшел има втория етаж, ето е там. Бягай, бе. Да, сега не трябва да го виждате. И е, на това втория етаж има нещо, само че не излезе как дупката. И е там. Сега идват с мен, ще ви покажа къде е тази дупка. Де че е това мъзе. Между това няма нищо, защото аз на един бях идвал. Да, тук минавам през шишета. Сега ще ви покажа точно къде е дупката. Ето. Видяхме и кокъл. Ето го ти, най-якото мъзе. Ето човек, ще ви покажа кокъла. Знам, че никой не го интересува, ама да. Ето това е кокъл. Много хубав кокъл е това. Сега отиваме да покажем отзад от къщата, какво има, като цяло няма нищо. Сам ти ще ви кажа. Чайте, искам внимавам да не ги снимам, че... Че да не ги снимам и като цяло ето най-голямата награда имате Кенев. Кенев. Сега да се видиш. Кенев, в който няма нищо, някакви тенджери. Като цяло това от заре и оттам се излиза от тези, там мога прескочиш да излезеш. Дай като цяло. Като цяло и сега влизаме. Един момент само да влизам, че малко по гаден самия път е. Не всички, не лесно са влизи и сега се връщаме. Тук някакви идват и са дракат сега. Някакви са дракат. Какво са правиш, бе? Ама ево, тото е огромна кокошка, гола кокошка. Това кокошка е, тото и дърво е. Гола кокошка, бе. Какво се отваряш, бе, а? Набрал много играеш. Ох, ти браво ли играеш, бе, тази забутаната игра? Играеш. Знаеш кой играеш, бе? Уважаваме, мазет.
чай, чай, че тук някои са бяха дракали. Ще ми покажеш ли? Не. Някои са бяха дракали, тук е, малко бяха с малко бяхте чули, бяха са дракали и сигурно нещо, нещо не са думали и говориха само на турски, нищо не разбрах какво бяха казали, ама, да. И сега ето го мазето, пак го покавам и слизам. Така хора, ето го мазето, то няма нищо като цяло. И да. И това е клипа хора, няма за да я харесвам и ай, чао. Така не подгориха, ние са бягаме. Аз се скрия и тука. Чакай, чакай. Чакай. Е там се би се скри. Беше гонила. Чайте. Там е. Гейт как обикара. Аз са. Гейт къде? Мама. Това мама, бе. Са, и са седна. И ние трябва да се скрием някъде, защото са ще ни дебли къде сме. Аз и тук отзад, ако мога се побера. И тук се скрих. Някаква стена тук тухлена. Нататък не може повече на къде да ходи. Хора, ние сега ще избягаме от къщата, ще избягаме. Защото, я чай да видя тая там ли. Там е! От тук трябва да го прескочим. Сега ще го прескочим, аз трябва. Трябва тук. Бей. Да прескочи едно нещо. Кой бе? Не бе. Трябва да избягаме какво мази. Нали ще дочим и напър. Нещо. И така хора, аз какво е харесал и ай чао. Също забравя да ви кажа, тук що са спасихме са. Забравя да ви кажа, абонирайте, да харесате. Да споделите с приятел, да се абонирате с камбанката и ще търсим още такива къщи, ще влизаме и... Ай, чао вече, наистина.